Изневярата не е просто грешка, тя е разлом. Пукнатина в енергията на любовта, която се разпространява като невидим ток, прекъснат в дома, в сърцето, в духа. Семейството е жив организъм. Любовта и доверието са неговата топлина. Но когато един от нас наруши това пространство, настъпва тишина, по-силна от всеки вик. Пространството, пълно с близост, се изпълва със съмнение, вина и студ. Децата усещат, дори без думи. Виждат погледите, които вече не се срещат, и регистрират промяната. Това е вирус, който не боледува само един. Изневярата разклаща духа. Отнема ни вътрешния компас. Въпросите: не бях ли достатъчен? Къде сбърках? Не търсят отговор, те оставят белег. А за този, който е изневерил, идва раздвоението, срамът, загубата на себеуважение. Истинска любов не вирее там, където има лъжа. От кармична гледна точка, изневярата не е просто избор, тя е урок. Нарушеният енергиен баланс иска възстановяване. Понякога през болка, понякога през прошка, но никога без осъзнаване. Да изневериш не значи просто да предадеш другия, а да се отдалечиш от истината в себе си. Истината боли, но тя е единственият път към зряла, здрава любов. И преди да тръгнем към друга посока, нека се запитаме какво в мен жадува за нещо друго и защо не мога да го създам там, където вече съм.